Добър ден, уважаеми зрители! Днес тема на нашето предаване е музикотерапията. Един метод, който е все още сравнително малко познат в България и за това ще бъде интересно, предполагам, за зрителите да се запознаят с него. Гост е доктор Тодор Стоев, който 20 години, даже малко повече от 20 години се занимава с тази тема. Той преподава няколко предмета в връзка с тези програми по музикотерапия в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в град Пловдив. Освен това, доктор Тодор Стоев е с две специалности медицински, биохимия и неврология, преподава и биохимия в Медицинския университет в град Пловдив. Здравейте, доктор Стоев, радвам се, че сте в студиото. Благодаря за поканата. Нека първо ви попитам, как така се насочихте към темата за музикотерапията преди сравнително един дълъг период от време и какво подбуди вашето внимание да се насочи към един метод, който тогава не беше толкова известен, не беше толкова разпространен? Каква беше празнотата, която трябваше да се запълни в терапевтичните практики? Защото аз пропуснах да спомена в краткото изложение в началото, че вие имате интереси към психотерапевтичните практики от също много дълъг период от време. Идеята да се занимава с музикотерапия може би е свързана с моите интереси още като студент в областта на психотерапията. Аз имах интереси още във втори курс, бях записал кръжока по, тогава кръжоците бяха модерни, на професор Йончев, който провеждаше хипноза в Медицинския университет и оттам тръгнах интереса ми към психотерапевтичните методики. Интересно, че музикотерапията е част от изкуствотерапията. Това е една малко позната в България област на психотерапията. И ще цитирам тук един мой учител, професор Роглев. Може би казва той, музикотерапията е най-красивото дете на психотерапията, което обединява хората, може да обедини хората. Изкуствотерапията съдържа няколко дисциплини. Може да се каже, че част от изкуствотерапията е музикотерапията, защото в изкуствотерапията е включена и арт-терапията, въздействието чрез картини, танцовата терапия, драмотерапията, различните форми, включително на психодрамата на Морено. Даже културотерапията също има отношение към изкуствотерапията. Така че, като човек с интереси в психотерапията, аз реших, че музикотерапията е един от най-удачните методи и така се посветих на него тези години. Нека по-директно да кажем, кои са някои от недостатъците на някои терапевтични практики, които някои автори споменават, а и може би вие сте усетили във вашата практика, които ви насочиха към това, че е необходимо да се прилагат и методи, които нямат тези недостатъци. Защото класическите психотерапевтични методи с словесно въздействие, с директен словесен контакт между лекар и пациент, което е основата и може би единствения компонент, освен лекарствената терапия при психиатрите, да речем, имат някои недостатъци. Нека да споменем кои са те. Или поне се приема, че имат някои недостатъци. Например, елементите на манипулация, по-директно въздействие. Да, така е. Интересното е, че никоя психотерапевтична методика, и разновидността от всички методики, не може да се приложи при всички случаи. Всеки случай е специфичен и трябва да се, изкуството всъщност на психотерапевта е да подбере подходящата психотерапевтична методика. Тези вербалните методики, които се прилагат най-често, те са познати, основата на всички е психоанализата, оттам тръгват нещата, с нея и всички рейни разновидности, въведени от Юнг, старите психоаналитици, Адлер. Всички те разчитат на контакта, на вербален контакт с клиента. Това пациент по-рядко се използва, защото дори тези наши клиенти психотерапевтични, подложени на психотерапевтично въздействие, те дори нямат чувството, че са пациенти. Те са просто отклонения от поведението, обикновено се променя. Музиката има това свойство, че тя премахва тази бариера на вербалното внушение, на директното вербалното внушение, която бариера непрекъснато се появява, когато започваш да отправяш словесни внушения. Музиката заобикаля и чрез емоционално въздействие
може да промени едно състояние, един статус, както е модерно сега да се казва, в друг. Една гневна реакция да премине чрез спокойствие в успокоение. И обратно, нали? Една тъжна нагласа, един човек, който е депримиран, да се успокои и след това да премине в едно така по-радостно, по-оптимистично настроение. Значи може да обобщим с две думи, че се преодолява проблемите на словесния контакт, при който някой път е доста директно въздействието на терапевта. Точно така. В по-голяма степен се разчита на собствените сили, собствената интуиция, собствените така потенциални възможности на внушението е индиректно. Точно така, правилно сте ме разбрали. Това е една възможност, която обикновено не се дооценява. Нали, тези бариери, които човек спуска, когато се отправя към него някакво внушение чрез думи, тези бариери се смятат, че могат да бъдат заобиколени много лесно. Аз ще ви го кажа по друг начин. Смята се, че човек, който има някакъв проблем психичен, разбира се, от лъците се смята така, психотерапевти знаят, че не е така, смята се, че той трябва да бъде успокояван. Нали? Ако му кажеш, успокой се, няма нищо, това не е толкова важно, има по-важни неща и човек ще възприеме това успокоение. Той самия си го е казвал много пъти, но няма ефект. Така че не е достатъчно да се успокои един човек, когато в един разговор с него. Това не е психотерапевтично. Много често той дори си мисли, той откъде ще знае какво е в душата ми, че да ми казват какво да направя. Избягват се директните внушения. Всяка така уважаваща себе си психотерапевтична методика не разчита на тези директни словесни внушения, дадени най-често по начин, чрез успокоителни фрази. Така, мисля, че изяснихме предимствата, най-общо казано, и т.е. липсващите недостатъци на някои други методики. Но мисля, че сега, понеже всяко едно предаване е ограничено по време, е хубаво накратко да обясним обичайния музикотерапевтичен сеанс. Как протича? Най-често, защото знаем много различни методики, но най-често срещания вариант. Да знаят нашите зрители, мисля, че ще бъде полезно за тях. Така, най-често срещания вариант е, който всички хора дори прилагат без да знаят, че имат психотерапевтично действие, да слушаш любимата музика. И тя би могла да промени твоето състояние от едно в друго. Това много хора го правят и нямат нужда от психотерапевт. За някои дори това се изчерпва, с това се изчерпва музикотерапевтичния подход. Да слушаш любима музика и тя да ти въздейства добре. Нещата обаче не са толкова прости. Защото ако искаш да въздействаш на друг човек чрез музика, това не е достатъчно. Значи първо трябва да се види неговото състояние, емоционално състояние. То да бъде идентифицирано, така да се каже. Какво имам предвид? Значи трябва да се знае човека какви интереси музикални има, от какъв етнос, каква възраст е. Защото интонационната среда, в която е расъл, има огромно значение. От какъв пол е дори. Има различни интереси към различните музикални форми, жанрови и стилови от различни полови дори. Възрастта. И, може би най-важното, дали той има заболяване или дали той е в състояние, което може да бъде повлияно от музикотерапевтичното въздействие. И направо ви казвам, не може да се каже общ музикотерапевтичен сеанс, защото той е конкретен във връзка с заболяването или във връзка с състоянието, в което се идва нашия клиент. Какво имам предвид? Най-често на музикотерапевтично въздействие се възлагат някои състояния, като депресивните състояния, невротичните състояния, тревожността. Нали? А при децата много заболявания или състояния също могат да бъдат повлияни. Най-често това е аутизма. Трябва да имаме предвид, че аутизма е над 40 форми. Нали? Има леки състояния, има и тежки състояния. И там обикновено лекарствената терапия и вербалната сугестия не действат. Музиката се явява, може би, единствения понякога начин да се въздейства върху тези деца. Детската церебрална парализа може да бъде повлияна, заекването може да бъде повлияно, дислексията може да бъде повлияна. Така че универсален
начин няма. И това поражда пък различните подходи. Но доколкото аз знам, има някои общи принципи, говорили сме и с вас, че, например, човек трябва да е добре облечен, защото често почва да губи топлина, че е обичайно да не е много силно осветлението, например. Говорих за тези общи, така, най-общи принципи на протичане, Да. за да могат хората да са по-запознати, да нямат някакво притеснение. Това важи, да. Много благодаря ви за това подсещане. Това засяга въпроса как да слушаме медитативна музика. Когато слушаме музика за релаксация, наистина тези условия са важни. Първо трябва залата да няма друго озвучаване, нали? Да е тиха залата или стаята, в която слушаме. Трябва да сме добре облечени, защото когато слушаме музика за релаксация, отпуска се мускулатурата, започва да се излъчва повече топлина. Не трябва да е припълнен стомаха или пък да сме гладни. Също това създава и усещания, които те дистанцират от музикалната пиеса, която слушаш. Тези условия са задължителни. Разбира се, дразнещо осветление, нали, или пък съвсем тъмно не трябва да бъде. Нали. Това са условията, които се създават в една зала, в която се слуша музика. Това е общо известно. И тук също трябва да бъдат създадени, защото иначе ще дискредитираме методиката. Нали. Метода може да бъде дискредитиран, музикотерапевтичният метод, по много начини. Нали. Като се не изберат неподходящи клиенти, като се изберат неподходяща обстановка или тези условия не се спазват. Музикотерапевтичната програма, за която, ако искате, може да кажем няколко думи, може да не е неправилно съставена, нали? Защото не винаги само едно произведение може да отговори на изискванията, които ние сме поставили в един музикотерапевтичен сеанс. Понякога се налага да се направи музикотерапевтична програма от музикотерапевта. И това всъщност се учат студентите в департамента за следдипломно обучение в Музикалната академия, както и в магистърската програма, която от миналата година тръгна в Академията по музикално, изобразително и танцово изкуство. Може би тук е място да поясним, че в България, доколкото на мен ми е известно, на 2 места се изучава тази дисциплина. В Софийската музикална академия, Държавната академия Панчо Владигеров, Музикална академия Панчо Владигеров и в Пловдив, в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство. Но така, както изяснихме общо взето някои основни принципи, мисля, че е хубаво да направим една историческа така перспектива, за да изясним защо втората половина на 20 век и напоследък и в 21 век се обърнаха към тези методи изследователите, които всъщност се оказаха в много отношения с елементи на добре забравено старо. Точно така. Говорим още от праисторията, че всъщност музиката винаги е била една голяма част от нея е била използвана и в този аспект и в тази нейна функция. Така е, даже някой без да се слага акцент на това, че има такъв ефект, тя е била използвана. Много пъти обаче в древността са и възлагали терапевтични функции, безусловни терапевтични функции, които са оправдавали до голяма степен, нали, нейното приложение в този аспект. Интересното е, че наистина, както казвате вие, си добре запознат с тази материя, като музикално образован. Знам, че сте завършили Музикалната академия или филхармонията по-точно. Общо 20 години се занимавах с свирене и учене, и изучаване на музиката, но след това и в други сфери така, продължих своите образования. И като социолог също трябва да имате отношение, нали? Защото вие сте и социолог. Интересното е, че този период наистина, той така не е много популярно, но всеки, който има интереси в тази област, трябва да знае, че наистина в началото на миналия век, до към 50-60-те години, има един отлив от музикотерапията, защото започва тогава е върха на психоаналитичната теория и нейните разновидности. На психоанализата се разчита много, за да примахне тези състояния, за които говорихме, депресии, тревожност, нали, неврози и т.н. Знаете, че Фройд има монографии за неврозите и много такива заболявания, които до тогава са били нелечими. Оказва се също така и през миналия век се появява психофармакологията, психофармака, с много лекарства, които могат
директно да повлияят определени функции и да повлияят да излекуват до голяма степен много заболявания, които до тогава са били нелечими, като депресията, шизофренията. И тази лекарствена агресия, така да се каже, и психоанализата оставят на заден план музикотерапията. Оказва се обаче, че нито лекарствата, нито психоаналитичната методика могат да решат тези проблеми окончателно, трайно и по категоричен начин. И в началото на 60-те години отново се възраждат тези методи с доста автори. Отново започват да прилагат музикотерапията като лечебно средство с много голям успех. За добро или за зло в България това нещо не се случва, не е популярно много. Тези автори приемат с големи резерви и затова има доста причини. Музикантите винаги гледат с резервирано по отношение на използване на музиката, като не за естетическо възпитание, а за други цели. Или възприятие, нали? Или за удоволствие. Да, музиката за удоволствие, възпитателно, естетично въздействие, но не и нещо друго. Аз съм говорил с музиканти, които смятат, че е кощунство да се използва музиката за терапевтични цели, но тук смисъл, че много така простяване се явява, защото тя не може да помогне при всички. Тя не е универсален метод. Тя понякога е само помощен метод, но някога наистина няма друга възможност. Тя е единствен метод. Аз мога да ви дам и такива примери. Така че той възход, който има в последните години музикотерапията, защото в Америка, в Европа също на някои места, осигурителните фондове заплащат музикотерапевтичното лечение, което означава, че те има категорични, статистически доказани ползи. Ефектът е доказан научно, статистически, по всякакъв начин и здравните, там аналогиите на нашата здравна каса, отпускат средства за музикотерапевтично лечение. Нещо, което тук е още немислимо. Сега може би момента да споменете кои са тези ситуации, при които музикотерапията действа, другите методи не действат. Сега, има примерно алергични състояния, когато един пациент с депресия не може да приема лекарства. Поради насищане, значи самите лекарства, които се приемат за голяма група лекарства, това нещо важи, особено за тези психофармакологичните лекарства, те индуцират ензими, които почват да ги разграждат. Това налага непрекъснато увеличаване на дозата и в един момент те започват да ни действат. И ако няма аналог, с който да се замени това лекарство, болният остава на практика без лекарство. Има тежки алергични реакции при някои лекарства. А има хора, често психологически не могат да приемат хапчета. При тях трябва инжекционно, понякога и това не е възможно. И тогава остава един единствен метод, ако доказан, въздействаш, музиката. Разбира, може би. Има и други. И арт-терапия друга и така също е приложима. Арт-терапевтичните методици също да кажем, че е основен. Но понякога наистина се оказва единствен метод. Аз ще ви дам един пример с едно рядко заболяване, ихтиозис се казва, при което те кожните лекари го знаят. То е много рядко, но на когото се случи е 100%. Болните сутрин стават и с една метличка се измитат кожата от тялото. И една шепа люспи. Затова се казва ихтиозис, риба. Ихтиозис, приличат на риби. Особено на лицето това се отразява много лошо и тези хора нямат приветлив вид. И това всяко сутрин да бъдеш във форма, така че да можеш да се покажеш пред хората, е много трудно. Имате други оплаквания, но това е основното, което ги тормози. Тези хора няма лечение за тях, защото е генетично заболяването и няма как да се промени. Музиката, ние правихме един курс преди няколко години тук, от Лайденския университет поканихме изкуствотерапевти и това беше разказано от доцент Марики Мюллер. Имаше и професор поканен, Хари Салман. И те разказаха свои случаи. Едно такова момче, което било отчаяно от живота, се оказа, че може да свири на китара. И те го мотивират да може всяка сутрин да стане, да се почисти, да изглежда добре, да си
направи репетицията и вечерта да отиде да свири в едно заведение. Това му осмисля живота. Това му дава възможност той да се стимулира и музиката косвено започва да го лекува всъщност. Иначе той човек е отхвърлен. Значи, тук е място да споменем, че има форми, при които не само пасивно се слуша музиката, но и се участва в музициране, т.е. терапевтирания става музикант. Да, това също е много така често приложима форма, но тъй като все пак налага известни музикални нагласи, способности, е по-рядко използвана, поне в България. Макар че по света не е рядко използвана. По света не е рядко. Не, защото това е начинът, по който започва Карл Орф в своята терапия. А може би сега е момента да споменем за децата аутисти, например, за тези случаи, при които е доста ефективно въздействието с музикотерапия също и конкурентно спрямо другите практики. Когато децата аутисти, разкажете ни за това. При аутистите има един основен симптом. При тях не може да се влезе в вербална комуникация. Нали? Те не отговарят на думите в различна степен, разбира се. При някой аутизма е много лека степен. Детето само избягва погледа. Той не те гледа и по този начин не знаеш, когато му говориш, разбрало ли те, не ли те разбрало. Тази затруднена комуникация, която при някои деца е в много тежка степен, в много голяма степен, свързана е с някакви движения, които не могат да бъдат овладяни, с агресивност понякога, която може да бъде овладяна само с успокоителни лекарства. Това нещо се оказва, че може да бъде повлияно много добре от музика. Децата, които не избягват контакта, ако се чуят музика, те се насочват към нея. Ако има инструмент, отиват с него, заинтригуват се от инструмента, дали ще бъде ксилофон, дали ще бъде някакво барабанче, почват с него да музицират нещо елементарно и това нещо ги внедрява в социума. Това ги социализира по един естествен начин. За родители, които имат такова дете и които не могат да влезат в контакт с него, това е много голямо нещо. Нали? Това е много голям прогрес. Да го заинтригуват с нещо, да го накарат с нещо да се интересува и оттам пък да започне да се грижи най-малкото за това, че да се грижи за своето музикално образование в кавичка, разбира се, защото това е една елементарна дейност. Иначе тези деца не могат да бъдат ангажирани с други дейности. Малко са дейностите, които може да ги заинтригуват. Може би е добре да знаят зрителите, че добро е приложението и при заекващите деца. Точно така. Там особено не само пасивното възприемане на музикални произведения, но дори активното музициране от тяхна страна много добре компенсира тяхните притеснения за говорния им дефект. При дислексия и при заекване често се прилага музикотерапията. Има различни форми. Музиката там не винаги е основният фактор, но благодарение на ритъма, който въвежда, много често тя има голям ефект. Тук искам да отворя една скоба, че дори немузикални деца или немузикални хора, ритъма може да въздейства на тях. Защо? Защото от анатомична и неврофизиологична гледна точка, ритъмът, докато музиката, възприемането на мелодиите, на шумовете дори, е разположен в дясна хемисфера, ритъмът е разположен в двете половини на мозъка. Ритмичното чувство е надмодално. То не е само, не може да се възприеме само чрез музиката. Ритъм може да се възприеме чрез светлината, чрез докосване. То е един фактор, който е много съществен за живия организъм и затова е представен двустранно в мозъка и чрез ритъма, даже има ритмотерапия, такъв начин на въздействие, чрез ритъма може да се окаже въздействие, разбира се, казано музикално, условно. Макар че, знаете, че в някои племена ритъма е основният начин за музициране, така да се каже, в африкански племена. Понеже така или иначе времето бързо тече, вече половината време изтече на нашето предаване, мисля, че е хубаво да разкажем накратко за основните школи, най-известните школи, с по няколко изречения за всяка една от тях, които се
появиха втората половина на 20 век, популярни така и предимства, някои особено. Аз имам също някои тежнения към някои от тях, но после ще кажа моето мнение. Да разкажем за по-популярните имена. Ами, има много школи. Нали? Забравих да кажа, че има една от началото на първата половина на 20 век, нали, също точно школа. Така. Ами, музиката е била обект така на интерес от много терапевти, психотерапевти, а и от композитори, от музиканти, които са виждали, че чрез нея могат да провеждат много свои идеи, а също така и да развиват качествата на мозъка. Защо? Какво имам предвид? Карл Орф още в началото на миналия век създава една система, при която използва немската фолклорна музика и то ритмични произведения, народностни произведения. Методиката се нарича Шулверк, така е известна, ученическо дело. И в училищата въвежда тази музика широко при деца, които не само са талантливи деца, както до тогава се е смятало, че с музика трябва да занимават този, който има талант, има дарование. Той го въвежда при всички деца и забелязва, че това нещо подобрява техния ум, техните умствени способности. Отразява се на въображението, на мисленето, на паметта и въвежда специален инструментариум. Този инструментариум, между другото, е популярен и в България. В много училища има този инструментариум. Поради обясними причини той не се използва, защото може би не е намерен аналог на немската фолклорна музика в българските музикални произведения. Но все пак там, където е прилаган, има успех този метод. Разбира се. Например, в Чехия той е много широко разпространен, иначе в Германия е бил много разпространен и то трайно се задържа този метод. Втората световна война го прекъсва. Имало е създаден институт на Орф, научен институт, където се обучават преподаватели и където се приемат и деца. В един замък са дали на Орф. Руска делегация е отишла да проучи метода, но не е получила разпространение, може би поради същите причини, защото трябва един колектив да намери аналогични мелодии, аналогична музика и да се приложи по методиката, която е била доста така точно и строго обяснена от него. Той се придържал към нея. Има вариации на тази методика, в които той не е одобрявал по времето още когато е създава тези методи, но това винаги се получава с всички методики, така че не е нещо странно. Важното е, че Орф е доказал е своите такива възможности тази методика, популярна е по света и аз мисля, че и в България би могла да намери по-широко приложение, особено сега, когато в паралелките са вече смесени. Има и деца с специални образователни потребности, наречените СОП, специални образователни потребности, с които проблеми в развитието. В развитието, да, които би могло добре да се разшири програмата, като се вкарват и тези методики. Може би трябва да обобщим за неговия метод, най-общо казано, че при него се разчита за активно участие на детето. Точно така. Не то да слуша музика, самото то да музицира. И то да музицира на едни лесно достъпни музикални инструменти, предимно ударни, доколкото знам. Точно. И това помага за цялостното развитие на личността, преодоляване на някои проблеми в развитието. Да. Така че другата сфера на музикотерапията, така да кажем, активната. Нека да минем и към другите школи, с по няколко изречения за всяко от тях, по-известни. Да, има още така доста популярни школи, които така са, за съжаление, само чувани в България. Не знам да са прилагани така систематично, но една такава е, например, школата на Нордов Робинс. Нордов Робинс създават една система, която е предимно за болни деца, изоставащи в развитието пак, много често аутистични деца. И тя се състои в това, че тези деца се стимулират да се занимават с музика, да правят музика. Разбира се, това е силно казано, но
Има деца, които понякога издават само крясъци. Нали? И тяхната агресивност или тяхната хиперактивност в това се състои. Ще трудно се овладяват физически. Тези деца, ако се поднесе музика, изненадващо за много терапевти, проявяват интерес към нея. И много често, вместо да приемат лекарства успокояващи, заниманията с музика ги правят по-спокойни. И най-общо тези двама автори развиват този подход. Те обикновено използват музикални инструменти, много често пиано. Има един котерапевт, който се занимава с детето. Нали? Смисъл такъв, че овладява детето, когато е по-хиперактивно. И има един, който свири на пианото и понякога звуците, които детето издава, защото понякога тези деца нямат говор. Най-често нямат говор в тежките случаи. Той подражава на звуците, които детето издава. Разбира се, тези подражания са доста така свободни, но това заинтригува детето. И е много интересен такъв сеанс. Аз имам записи, университетски записи на такива сеанси, които на пръв поглед са елементарни, но водят до добър ефект след няколко сеанса още. Да, това е оригинален метод. Аз мисля, че е хубаво да обърнем внимание на два метода, които са лично за мен доста ефективни. Друг въпрос е, че са малко по-сложни за приложение, изискват по-специална квалификация, наистина добра квалификация на терапевта. Това е на Хелън Бони метода и на участието на музиката в общата терапевтична школа на Морено. При Хелън Бони е хубавото, че има, вие всъщност ще разкажете няколко елемента синкретично свързани, които добре комбинират елементи на класическата психотерапия с музикотерапията. Разкажете накратко на зрителите. Точно така е. Той е популярен метод, защото е една цигуларка, който го създава и се нарича така известен като водене на въображението с музика. Известно е, че музиката по асоциативен начин включва въображението. Тя създава образи, както и музикални, така и визуални образи. При този метод има един предварителен разговор, въвеждаш, с който се говори за какви очаквания има, какво би могло да се случи, за да може той да навлезе по един естествен начин в втората фаза, която е музикалната фаза, в която той прослушва записи най-често. И след това има един завършващ третия етап, в който може да се коментират някои от тези записи. По време на самите на музикалното послушването на записите, понякога въздействието е много силно. Записите са подбрани на базата на предварителния разговор, разбира се. Ефекта върху болния, емоционалния ефект е понякога толкова силен, че той почва да плаче, почва да се смее, изпада в едно настроение, което се цели. Това е целта на тази психотерапевтична сесия. И това би могло да има катарзисно действие върху него. Най-често той освобождава емоциите си. Получава се една вентилация на емоции. Защото проблема много често е точно в това, че болният задържа емоциите си и не ги изразява. Изразяването на емоциите решава проблема до голяма степен. И това е целта всъщност на този музикотерапевтичен метод. Въображението играе много голяма роля, защото ти може, по време на такава една сесия може да си представиш някои неща, може да си припомниш някои неща, а това без въображението не може да стане. Тук само едно изречение още искам да кажа, което е според мен интересно. Много хора забравят, че освен логическото мислене, има и образно мислене. Човек може да мисли с образи. Децата имат образно мислене. Фройд го нарича първичен мисловен процес. Когато детето не знае понятията, не знае какво е свобода, не знае какво е конституция, но чудесно се разбираш с него, защото неговата интонация, мимиката, позите, жестикулирането
говорят за неговото състояние какво е. И това нещо всъщност се използва и когато имаме музикално въздействие, защото образите, които се създават в нашия ум, могат да постигнат ефект на образите, които, чрез музиката, разбира се, на образите, които се създават чрез думите. Думите създават образи, нали, когато комуникираме, но и музиката създава образи. Има образно мислене. Дали е визуално, дали е музикално. Образите са различни. Но това дори не се признава от някои така застъпници на логичното мислене. Аз даже ще си позволя един по-радикален коментар и по-сериозна критика, Да. тъй като също знаете, че съм се интересувал от проблемите не само на социологията, на психологията, и аз също се дипломирах като психотерапевт завършихте психотерапевтична и философия. психология, да. И съм разглеждал тези проблеми от много посоки, от каква ли не гледна точка. Значи има една еволюция при търсенето на същността на човешкото мислене, защото в началото имаше много голям формализъм. До преди 20-30 години все още беше много разпространен, при който се разглеждаше много тясно свързано мисленето предимно с речта. След това почна едно разчупване. Почнаха да усещат анализаторите, че има много други елементи на мисловния процес, много по-активно. Тези мнения се прокрадваха изобщо и преди това, но не бяха в основния хор на мейнстрим, така на английски, на основния поток на научното дирене. Сега все повече се оказва, че има и форми на интуицията на мисълта, които дори не могат да бъдат редуцирани само и до образите. И бих си позволил да кажа, че в контекста на тези сеанси, например, че преди един музикален сеанс, подобен на този, който протича по системата Хелън Бони, човек не само отключва емоциите и въображението си, но той понякога изпада в състояние близко до хипнотичното и до транса, при което състояние се отключва и на висша интуиция. Понякога даже се отключват и свръхспособности на човека, неоткривани негови страни и неочаквани, несъзнавани, даже не харесвам аз думата подсъзнателно, несъзнавани елементи биват отключвани от неговата психика, душа бих казал, и се получават големи пробиви, които трудно могат да бъдат обяснени само с методите на старата школа за редукционизъм до формално логични конструкции. Съгласен ли сте, че има елемент на транс? Много точно го казахте. За добро или за зло, тези неща не са още проучени в цялата дълбочина и това ги прави малко, как да кажа, в известен смисъл не научни. Някои учени, които искат всичко да изчислят, да обяснат, нали, и с всяко нещо да има теория, дори когато е спекулативна, те бягат от тези неща. Или пък се опитват да ги обяснат без да гледат практическия ефект. Така че сигурно има и такова нещо, за което вие казвате. Това, че не е научно обяснено, не е сложено на лавицата там и подредено, не значи, че ние трябва да го отричаме. И то е факт. При всички той е виден факт. Един певец, когато пее, нали, той изпада в едно особено състояние. Един музикант, когато изпълнява, един инструменталист, когато изпълнява, той също е в едно особено състояние. Музиката дава възможност да се изпадне в тези особени състояния на психиката, от типа на фазови състояния ги наричат неврофизиолозите, нали, когато обичайните дразнители имат необичаен ефект. Нали, преди заспиване малко. Вие знаете, че има и такова състояние, когато не си буден, нито си заспал. Хипнозата е такова състояние, съня е такова състояние, но те са непроучени. Особените състояния на психиката са непроучени и това необяснимо нещо в музиката е и хубаво, и лошо. Лошо е, че не можем да го класифицираме. Хубаво ако е лошо. Да, ако това е лошо. Аз не съм много сигурен, че е хубаво всичко да класифицираме, нали? Науката иска да класифицира всичко. Това е стремежа. Тя науката малко се самозабравя понякога. Да, според има мен. отлив от това нещо, нали, вече, това, което е хубаво. Не, че я критикувам напълно, но всяка сфера на дейността има ограничено приложение. Точно нали? така.
Науката имаше една претенция за вездесъщност. Ще обхване и опише целия свят, ще го класифицира. Че ако не е обхванато, ще бъде обхванато. За всичко ще има дефиниции и формули математични. За съжаление, това не може да стане, нали, описателно или пък изчисляване и т.н. А някои неща си останат загадъчни, но ние трябва да имаме предвид, че те действат и че практиката показва, че са ефективни и да не ги отричаме. Това, че няма обяснение в никакъв случай. И добре, че така изразявате вашето мнение по този въпрос, защото това касае историческите и културните разлики на музикотерапевтичните практики. И през историческите времена, а и сега. То се вижда с просто око, че неприлагането и непрекъснато намаляване на часовете по музика и изкуство няма добро въздействие. Още Платон в древността е забелязал, че не само гимнастиката, както той нарича, а и музиката има въздействие върху личността и върху обществото като цяло. И предлага, нали, идеалната държава на Платон да се въведе и гимнастиката, и музиката. Едното за развитие на физиката, друго за развитие на душата. И даже има предложение към управляващите да бъдат много строги към развращаващата музика. Музика, която де-факто показва, че не е ефективна, нали? Че е лоша, така да се каже. Да, то философски погледнато, музиката може да бъде един военен марш, който да стимулира хората към агресия и всякакви приложения има, но аз си позволя сега тук да развия една теза във връзка с цялото това ваше изложение за музикотерапията, от гледна точка на социолога и на психолога и малко на историческата перспектива. Говорили сме с вас и знаете моето виждане, че всъщност има един период, в който и вие засегнахте тази тема. Класическия рационализъм, европейски, особено от Рене Декарт насам, много силно поставя акцента върху рационализацията, върху това всичко да е необходимо логически да бъде обяснено. И европейската наука почва да ни вижда в кавички, да ни забелязва явленията, които не може да обясни. И специално в медицината и в терапевтичните практики, особено 19 век, първата половина на 20 век, се неглижира всичко, което не може да бъде рационално обяснено. Инструментализира се много медицината. Терапевтичните практики, края на 19 и началото на 20 век, първата половина на 20 век, са съсредоточени единствено и само върху това, за което има научна теория. Научна теория, която предполага, че трябва да се прилагат методите, прехвърлени от физика, от математика, от точните науки. Така е, да. Така е. И всъщност хората, особено в европейската практика и наука, в терапевтичните си подходи, те всъщност неглижират и косвено изхвърлят нещо, което е познато от люлката на цивилизацията насам. И ако направим един поглед на древните общества, на различните култури, ще видим, че в тяхната практика, в това синкретично естествено начало, което съществува между религия, музика, танц, понякога изобразително изкуство, но музиката е много силно вклинена вътре, неотменна част на този процес, който има изключително силен терапевтичен ефект. И всъщност това, което прави, затова искам да разкажа и аз малко за Морено, защото имам слабост към неговите методи, е, че един следовател като Морено, де-факто, той какво прави? Той приукрива, до голяма степен трансформира и преработва древните практики. Точно така. Африкански. Не само африкански, и южноамерикански, да. Общо взето, нали, до голяма степен африкански, но и от другите култури. Той, подобно и на Юнг, насочва се. Оказва се, че европейците и ние мислителите трябваше да приоткрием, образно казано, топлата вода, която хиляди години хората добре се е познавали. Нали? Топлата вода има предвид в тези практики. И чрез, разбира се, една преработка, чрез заимстване на методи от фройдовите школи и от аналитичната психология и от психоанализата, да се приоткрият тези методите. Защото ако разгледаме, примерно, един Морено, и сега може би момента за 5 минутки да разкажем за неговите практики, и ги сравним с традиционните шамански ритуали, поне 50-60% има заимстване. Така е. И всъщност ние сега се връщаме по един друг начин, разбира се, към нашите корени, чрез тези практики. Какво мислите за тази моя теза? Мисля, че много точно си
преценил, занимавайки с тези въпроси. И като приложен психолог, разбира се, защото това има отношение към приложната психология. В моята практика съм забелязал, че ето, съвсем елементарен пример, когато един човек с думи анализираш дадена ситуация, може да има някакви проблеми, но когато го накараш да нарисува рисунка, когато го накараш да направи стихотворение, да речем, или да напише нещо в по-свободна форма по проблемите, които има, или да посочи любима музика, която асоциира, тези методи действат изключително силно, които, да речем, преди са бяха неглижирани. Особено по времето пък на социализма беше така доста на времето не е разпространено. Много добре сте схванали, че всъщност думите не могат да изразят всички. Значи емоциите не могат да се осмислят с думи. Емоциите трябва да бъдат изразени не случайно, по някакъв начин. Какъв начин могат да изразят? И танца, рисунките, музиката. Това са начините за изразяване на емоции. И Морено се опитва да ги включи всичките, като, както вие казахте, синкретично, да може да бъде представена една емоция и изразена. Това има катарзисно действие, защото задържката на емоция, говорихме вече, че е много неприятно и вредно и пагубно, така може да се каже дори. И включването на тези практики, които всъщност са систематизиран човешки опит. Да, до голяма степен. Да. Преработен, систематизиран. Те са били отхвърлени, много точно, вие така сте разбрали и сте... Едва ли не като ненаучни и първобитни. Това, че няма теория за тях, ги прави ненаучни. В кавички. Да. Оказва се, че дори теориите, най-добрите теории, не издържат дълго време. Се появяват се други теории, които, ако не ги отхвърлят, ги допълват до степен на отхвърляне, но науката е организирана по този начин, че трябва да има теория, която да се потвърди от практиката или пък някаква практика да бъде обяснена с теория. Иначе науката не смее да се изкаже и може би е правилно. Да. Интересното беше, доктор Стоев, че имаше някои практики, за които имаше много стройни теории научни, пък изобщо не работиха и се провалиха и изчезнаха. Да, затова... Да не споменавам сега, да не засегнем школи, но така е. Всъщност това е другия парадокс, защото лесно да се изгради, особено за една сфера като човешката психика, една стройна теория, която привидно изглежда и много добре подредена, за тази система, в която 100 милиарда неврона с почти безброй връзки вътре, трудно анализируемо и все още не се знае изобщо как функционира. Да, точно. И още не е намерен субстрата на паметта, например. Никой не може да посочи къде е паметта. Алгоритъма на творчество. Не е също, намерен. как? Да не говорим, че процесите протичат на толкова паралелни нива, че моделирането е почти невъзможно все още. Но имаше много стройни теории, но пък в практиката не работиха. И отпаднаха. Писаха разни хора дисертации в България, много дисертации. Професори и академици. Станаха много хора професори, да, и по света, и у нас. Много така научни трудове, които отлежават в някои рафтове, може би се пазят по някои библиотеки. Абсолютно сте прав. Това не е основание да се отхвърлят действащи методики и да бъдем резервирани към тях. Ефекта, ако не друго, поне трябва да се направи опит да бъде доказан по научен път, след като практиката не е достатъчно основателна. Още повече, че наистина има и такъв момент, че някои практики са малко далече от нашата природа, така, нашата практика, европейска практика. С източния начин на мислене, може би имате предвид, например. Това имам предвид. И затова те трябва да бъдат, най-малкото трябва да бъдат адаптирани. Трансформирани. Някои ритуали са доста необичайни и сложни за евроатлантическото разбиране за музикално действие. Тук ви засягате една важна тема, защото понякога има и практики, при които чрез привидно само прилагане на някаква музикотерапия може да се стреми някакво въздействие по посока на дадени религиозни течения и практики, докато хубаво е все пак терапевтите да се придържат към една по-пасивна и неагресивна система, при която не се въздейства върху ценностната система на
и вижданията на Точно. клиента. Да. Аз напълно подкрепям това да има някаква рационална рамка, все пак и правила. Затова е нужно и хората да имат нужното образование. Точно така. А не всеки да си пише музикотерапевт. Да, най-често се взимат практиките едно към едно, нали, и тибетски практики, даоистски, нали, От някои хора. от някои хора, те от 10%, 10-15% от хората, от обществото се възприемат. Но не трябва да се сложи акцента само върху това, трябва наистина да се видят основните фактори, чрез които музиката въздейства, нали, и оттам да се започне, така да се каже, там да се сложи тежестта. Но подемайки ви темата за източните практики, бих искал да кажа, че дори в методите на Морено, разработени от неговата школа, на психодрамата и музикалните елементи, например, тази федерация по музикотерапия към тези последователите на Морено в България, доколкото съм информиран. Интересното е, че той е успял, например, да мобилизира такива състояния, които са близки до медитативното състояние, до трансовите състояния, при които не се стига до прекалена мистика, прекалено залитане към окултистични теории или някакво внушение или натрапване на клиентите на някаква, да кажем, идеология, религия или нещо такова. А в същото време има голям ефект, защото мисля, че и вие сте се съгласен, че при един силно протекал и качествен сеанс по правилата на тази школа, въздействието е не по-малко, отколкото при една силна медитация, да речем. Защото човека влиза много силно в състоянието, той забравя за останалия свят, преселва се в света, в който трябва да проникне, да речем дали това е другия образ на другия. Там има много, може би то няма време вече да разкажем, защото са много интересни тези похвати. Конкретните подходи, в тази школа. Но състоянията са достатъчно силни и могат да конкурират по сила медитативните състояния от класическите школи, от източните практики. Това е изкуството всъщност на Морено, нали, че той много сполучливо е адаптирал тези, нали, практики към европейския дух, европейската нагласа. Това е всъщност неговата основна заслуга. Нали? Направя ги приемливи и, както виждате, и сега те широко се прилагат. А между другото, сега е момента да разкажем нещо, което аз лично от вас съм научил, нали, когато аз съм се обучавал при вас по тази дисциплина, че хубаво е хората да го знаят, че в началото обикновено, когато се прилага пасивната музикотерапия, т.е. тази, при която човек не музицира самия той, а слуша музика, се прави една система на тестване. Това е интересно да го разкажем с 2-3 изречения на хората. Как се тества тяхния музикален вкус, наклонности, за да може терапевтът да се ориентира дали може да направи група от дадени хора по възраст, по етнос, по музикални предпочитания. Как протича теста? Може ли да разкажете? Когато се слуша групово, нали, когато се прилага музикотерапията групово и тази група слуша определена музика, групата трябва да бъде подредена и подбрана по определен начин. Смисъл такъв, че хората трябва да имат близки музикални интереси. Хубаво е да се бъдат от един етнос, от една възраст, нали, може нали, от един пол дори понякога. Нали. И това оформя групата по един начин, така че да може с определена музика вече да се въздейства на този контингент, който ще слуша музиката. Това е задължително условие, защото иначе резултатите няма да бъдат добри и се дискредитира. Освен това има още едно нещо, само си едно изречение ще го кажа. Теста как протича? Тестът може да бъде под формата на интервю, под формата на тест, който те да попълват. Може да бъде... Да им се пусне кратък отказ музикален. Да, разбира се. И те да кажат... Аз си спомням вие как ни пускахте, когато ни обучавахте, например. Да, беше много интересно различните реакции. Реакцията са, някой вика, тая не е моята музика. Нали? Друг вика, какво е това нещо? И не е нужно даже да пишат понякога. Реакцията се наблюдава и човек може да направи заключение. Има още един момент, който само искам да го спомня информативно. Така общото мнение на хората, които не занимават с това нещо е, че когато човек е тъжен, трябва да му се пусне весела музика. Или пък когато човек е ядосан, гневен, трябва да му се пусне
успокоителна, бавна музика. Има един принцип на Алтшулер, който казва, че започва се с музика, която е аналогична на неговото състояние. И тогава вече може да се изведе от това състояние. Ако е тъжен... Да, това е много важно да се знае. Да, тъжен, лирична музика, даже няколко откъса, след това спокойна музика и накрая радостна музика. Подходът е първо да влезеш в неговото състояние и постепенно да го модулираш без крайности. Принцип на Алтшулер. Да, много ефективен принцип. Други, И мисля, че също трябва да споменем, то вече приключва нашето предаване, но мисля, че и това трябва да споменем, че се е открило статистически на база много наблюдения, че тъй като в съвременния свят всеки има различни предпочитания, много видове музикални стилове има, всяко поколение различна музика харесва, но като че ли за хората от нашата цивилизационна среда, най-универсална и лесно приложима е бароковата музика, която аз бих определил като музика свързана с така корена и стеблото на европейската цивилизация. Много сте прав, точно така. 90%, 80-90% от хората не отказват да слушат музиката на барока и тя им въздейства много ефективно. Разбира се, пак трябва да се спазват някои правила при съставянето на програмата, освен принципа на Алтшулер, за който споменахме, трябва да се редува позната с непозната музика, за да задържи вниманието. Да. Разбира се, и непознатите автори трябва да бъдат пак в избрания контекст, нали? Да се правят кратки откъси, ексцепти, които да са по минута и половина, нали? Защото иначе вниманието се отклонява. Няколко автора от един период, след това с, примерно, лирична музика, след това малко по-спокойна музика, пак няколко автора по минута и половина, след това няколко автора с по-радостна музика, по-мажорна, нали? И това нещо, като се подреди, става една програма от 15-20 минути може да се направи, което е обикновено времето на въздействие на музикотерапевтичния сеанс. Последната минута на нашето предаване мисля, че е хубаво да обобщим, че и хората да имат предвид, разбира се, че всяка една намеса и терапевтична следва да бъде извършена от квалифицирани хора, дипломирани. И във връзка с това мога да кажа, че трябва да отбележим, че едно е сам да си пускаш музика, която ти е любима, друго е квалифициран индивид, който и по-обективно може да прецени състоянието ти и това какво е необходимо, а и до някъде има известна дисциплина, защото отивайки на едни сеанси, ти все пак се подчиняваш на някакъв ритъм на въздействие върху твоето състояние. Така е, да. Това е едно предимство, бих казал. Не знам дали сте съгласен. Точно така е. Има много положителни страни това нещо. Първо, хората наистина са обучени, знаят до какво, къде, в каква рамка да поставят целият този процес, кога ще има ефект, колко ще бъде той. Това може да се прогнозира до голяма степен. И също така има и ситуации, които трябва пък да бъдат избегнати. Нали? Особено когато трябва да въздействаш на друг човек, нали? Тогава това нещо е много отговорно. Нали? Не би трябвало да са най-малко, ако няма ефект, ще си загуби човек времето. Затова аз на финала ще кажа и да напомня, както винаги напомням, че ако човек има някакви проблеми, нашето предаване само повишава здравната ни култура, но той следва да се обърне към квалифицирани специалисти, които да му дадат нужната консултация и съответна терапия и да помогнат за подобряване на неговото състояние. Мисля, че се получи интересен разговор. Много ви благодаря за това участие. Аз ви благодаря за поканата. И пожелавам на вас и на нашите зрители много здраве и до нови срещи в следващия път. Довиждане.